Пред снимки на преживели войната участници в 13-ти Рилски пехотен полк. Това са запасни войници. Кирил Заеков от селото, Стоян Чувелинов Кълъчев от също от селото, Георги Стойчев, тук е на двете снимки. Той е бил мерач и много добър математик. Просто е давал точни команди на артилерията и попаденията, които са по неговите цели, са били винаги на место. Това е санитар Васил Кълъчев, който е служил също в 13-ти полк по време като доброволец. Това е кандидат под офицера Борис Кущов, Андонов Кущов. Баща му е участник при Булаер и в Балканската война. Преди години в соцвремето организирахме такива срещи с герои и това е разказ в комсомолския клуб на селото на същия Борис за неговото участие в Втората световна война. Както казах и там на паметника, германците, отстъпвайки от Гърция, при Драва задържат, правят контранастъпление и отблъскват нашите части, които не могат да се организират своевременно и трябва да отстъпат от фронта. Тогава решават и по негово искане го качват в една пещера, в едни скали, качват му една картечница, качват му боеприпаси достатъчно, храна и го оставят да задържа немците. 2 денонощия ги задържа, през което време идва подкрепление от съветската армия и от нашия тил. Организира се нашата бойна част и обръщат германците в бяг. За тая му постъпка, и за извършеното е награден с златен за храброст орден, който в момента е в Националния исторически музей. Има много над